Какво става, бате? Добре дошли в новото видео. Имаме Цоко, който трябва да дойде всеки момент, обаче нямам никаква идея къде, защото преди един час ми звънна и ми каза: къде си, бе, брат? Чакате от 40 минути тук. Както и да е, сега ще му звънем да го чуем къде е и идеята на нещото видео. Иване, ти си я бахти, педераса, кам ти. Ето, кам ти. Видео е, намериме най-добрата пица в София. Не в София, в Люлин, защото той Люлин си е цела София. Нема лъжа, нема измама, тук сме 300 000 човека, бат. Там ме гледат някакви рандоми, които след малко ще отида да попитам дали искат да ядат с нас, бате, защото виждам, че имат интерес към мене. А първо трябва да намериме Цоко. Я ги питам тия, бе, бат. Какво става? Абе, гледам, че ви е интересно. Опа, Ники, добър вечер, бе. Какво става, машино? Всяка една пица в Люлин с нас. Аз съм на Витак. Айде. Добре, аре, заключете колата и първото място, което ще пробваме е тук долу. През 5 пицарии ще мина. И като разберем коя е най-добрата, Данчо го знаете, предполагам. Да. Ще отидем да вземем Данчо с една кола. Лично спонсорирано от събовете в Кихбат. Не колата, бензина. А вие как се казвате, момчета? Приятно ми е, бе. Алекс, бе. Ево. О, тук има и банички, бе, луд. 300 лайка, братле. И другия път ще ядем банички на коръм. Едно такова, едно на кола. Друго, едно такова, едно. защото не може да оценяваме правилно. Благодаря. Благодаря. Аре, почваме с тази. Ама чай сега. Цоко ще огледа така. За всеко место различна оценка, така ли? Вола. Айде, тъпчеме, бат. 3,40. Май важи, а? Нагъня цяло. Ево, на мене ми хареса. Мекичка. Да, Вкус има. Да. Да, кой дам? Аз ще дам 6 хвост. 6,5. Не, бате, аз ще задам 5, защото съм сигурен, че ще намерим по-хубава нещо. Нагъня половината. Това си е прасе. хапка, вас. Тази с памек заради спана. Аз какви малки хапчици, бате, си взимам. То направо яде цялата пица. Пък тук ти село, то дете ги събра повечето е... Мисля, че си личи кой е, брато. Гледай как гледа пицата, смисъл. Виж му погледа. Какво ли си вика, не ми яш от пицата, бе? Ама със 7. 2. Аз съм 3 вата. 2 от 10. Аз твърда тройка вата. Бате, пресничка. Мен лично на вкус не ме кей. Мене много ме гръбна, мамичката ще. Даже може да... Поглед. От един път. На кой каза, че му хареса това? Те ли каза за нея? Не знам, викам изглежда хубава. Хайде, мъжката хапка ватко. Не, бе. Свиньо. Повече за него да има. Мания бати свинята, ва. Гарно. Видята ли си изяде поне? Да. Прекалено много зеленчуци, брат. На мен там ми беше допаднала, май. Аз съм 6. 3. 5,5. 3. Тройка, брат. Попе. Даже няма да го ям, ако някой иска да го дояде. Подай ми го на мен. Изяж го. Има и още от това. Добри са ви пиците, харесват. Не, тия пици бяха много добри. Аз забравих даже какви оценки им дадохме, брат. Да. Като цяло, останах си сам, брат, отзаде. Цоко ми вика за първи път седеш отзаде. Ми много ясно, брат, защото аз се чувствам като бизнесмен. Ден пица от Люлин, брат, ама вижте, личен шофьор си имам. Сънката, брат. Ема, какво стане? Верно. Чичи! Данчо ми писа, че има малко работа, така че ние много късно почнахме, защото имахме работа до ЕСА. И след малко трябва да сме готови. В смисъл, не мисля, че ни отнеме повече от 40 минути да обиколим и да правим всичко. Корект, 40 минути. Искам по една. По Някой има ли 30 номера на пъти. тия? Някой взема ли им го? А кой да? На тия момчета. О, тия май са перфектни за тъпкане, бат. Те пици най-много надежда имах за тях, защото преди беха уникални. Провалиха ги, бат. Защото виж колко са тънки, бе, стига. Само гледай да останат за проба все пак. Малко мисъл. Някой взема ли им номера на Не, тия бе. двамата пичове? Ти взема ли им го? Звъни ги, питай къде са. Качваме се нагоре, защото ние звъннаха ЕСА и казаха, че трябва да отидат до някъде. И тази пицария ще я тестваме само аз и Цоко. Повече за нас не се опъпваме. Верно, бат. Батецата е 3. Е тук. Дебелички, хубавички. Верно. Та изглежда умрела. И извън да го каза, това просто... Тя прилича на труп, бе, бат. Бате, защо така ги сгъваш, бе? Или даже хрупка. Бати, умрелата пица. Бат, това най-големият гном. Не. Отказа се да я прави. Той ще откъпа само един път. 1,50. Оценка ли, бе? Аз ще й дам 2, че съм готин. Мани за тая 1,50, другите мога и повече. Настроение съм. Тази примерно не изглежда толкова умрела. Верно, тя изглежда жива.
по-добро, бе. Една шестичка. Да. На мен ми допадна. Петицата е удра. Кой си там? Абе, дай, бе. Ще я доведеш, какво? Ще я доведеш? Ники, къде отиват всички пици, а? Последната с гъбки. Я гледай каква е хубава. Топ път аз ще откапам първи. Ето, топ, много добра. Колко нежно отхапават. О, Много твърда. Да. Не ми хареса, миналата беше най-хубава. На тай давам 4. че си щупа зъбите, бе. Май по-добре от тази определено. Не знам. Думче, добър вечер, Романи, как сме? Не, бати, кура. Разочаровах се. Да, това ще го доям. Доя си. Не, бе, верно ли бяха най-хубавите тук? Мани, аз се разочаровах. Знаеш ли преди колко време не съм си купувал тук? Не, ти живееше там. От много време, така го приемай. Всеки ден минаваш тук. Няма как да Не си всеки занимавал. ден. Кога минава от тук? Почти всеки ден. Не минавам. Нема какво правя на тази станция. Колко идеална е та? На коя на последната? Да. Давам 4. Тройка. Бати, тя беше по-изсъхнала. А преди беха 10 от 10, батко. Най-хубавите. Ще дам последен шанс на това, го опитам, бате, ако път не Мани, ми бе, харесва. тя даже и хрупка. Покапе, бе, бате. Не се чуе хрупка вината. Чули се нещо? Че твоята уста е толкова мека, че то няма звуци. Не, това ми върна на злежа. Като я сгънеш, я прави. Това я сгънат. Ще да гледам като пиян на клипа, папове. Какво ми е? Ето тук гледам по-нормално. Тук се едно ще го бием. Цела не знам. Беше цела и най-умрела. Значи, какво ми викаш, просто сам да си фрасна такова моя сърна? Идиоти. Абе, бате, защо на този клип изглеждам все едно съм... Да купим, да. Да бяхме взели само от една. Ебах ти здравеняк. Поне да ядем кахора. Аз сега осъзнах, че това си ти. Че е за хора. Верно ли? За извънземни. Метни го е там отзаде зад това. Гледал го тук вече от не знам си колко време човек, обаче забелязал само това момче, дето в момента яде. Мани, бате. Так почнах да съм на режим. Не би грамията Ядем забелязал, по-малко. ако се страни, Никога честно. не става това. Бате, там е проблема, че много се наядох вече. Пък има още 3 ресторанта. Ресторант. Закусвални. Ето да вземем да се разменим с Пицария, теб бе. малко слушалките, Пицария не мога човек. да Те кажа. моите малко са щупени, нали, от всякъде, къде ги Само Приятно надяждане, вако. пак обаче го затвори. Аз не съм му казал, че трябва да се надяжда. Абе, прави си какво си искаш, бе, човек. Ще направя. В смисъл, просто ще ядеме, бат. Ще го покажа, не го познаваш. Той аз не го познах. Много тежко. До А плановете ми преди след това видео месец. са да ходим да тренирам. Мяре, виждаме се като стигнем там, бат, защото ръчника ми е толкова бъден, че няма какво да кажа. Лазаров, елей. Грам не го знам, той е. До преди месец и аз хабер си нямах. Ама... Видях, че говори с тоя бързия. Викам, чай да видя какво го лъжи. Бе, човек, няма ядки. Той го Викам, гледа. чай го видя какво го лъжи той бързия. Сказал, че има те тия тук отгоре. Тук с тебе да взем да наспавим тук 1 милиард пъти евро лантага да събудим всички действат. Верно е. Яба! Пипа не дай пипа сега. Това не бяхме правили. Хубаво, айде отиваме натам. Бате, ние хубаво дойдохме, ама да направим някоя глупост, искате. Весели Идея нам, празници някой на има ли всички. идеи? Попо БГ. Всички тия коли тук БМВ ми се вижда най-яко. Значи тук не е точно на този кадър, за малко БМВ-то да замине. Само е това ще ви кажа. Това му е работата. Не си съжалява. Аз си хо. Слушайте, искате да скачим на някое дърво си Не знам, подарим просто Ай, БМВ-то като че ли просто никога не ми е била слушайте, аз ще бъда. някаква... Не ме интересува никога за тая кола, не човек. можеш. Не мога ли? Сега може от към рейсинг, нали, да е добра, ама не има кефи много на външен вид и как звучи вътре интериора. Не, просто Е, тук, както си беше, кръка так, за малко джама да замине. Добре, не мога. Тогава, като ти село, е това, което виждате тук, ще да замине, но много трагично ще да стане. Много рядко. Другия път. Да развъртим един белош. Имаш ли карта? Да, дължим ти бира, молим се. Браво, е! Браво е, Филипс! Филипс! Добро утро, Филипс!
Браво е, Филипс! Браво е! Браво е, Филипс! Браво е! Браво е, Филипс! Браво е! Браво е! Иначе логиката брутална, братле. Ние отиваме в 4 часа, от понеделник до петък 6. Нищо не може да се объркаме. Фо? Хубавата баница. Какво правим Требах ти сега? шукартешното Чакай. име. От понеделник работят, от понеделник до петък, от 6 А то затворено. до 6. В момента 4,5. Чули бе? Бате понеделник, от понеделник до петък работят от 6 до 6, то е 4,5. Иначе, между другото, Не, и... пицата тук от едно парче ти става много тежко. Не знам защо, обаче направо ти се върти свят после. И фармят прекалено бързо оборота, братле, че... Да, защото ги правят следва набързо, стила, колкото просто да има нещо, Къде е което да картина? има в магазина и да го продадат. 100%. Да ядеш пица, според мен най-добрите пици. Добре, няма ли някъде друга? На парче. Тия на Аладин искаш ли ги пробваш? Къде има на Аладин? Ето не, Аладин ги развалиха. Ама искаш ли? Ама пак ги има, да. Той дете да пробваме всички. Остава най-хубаво накрая. Да, правилно. Ти какво мислиш? Според мен от си най-хубавия, ама ще видим. Ти си отпуска, бе. Той е сървър клюз за къдек Мани, аз тук вече се отчаях. Излезнахме в, нали ви казах, в колко? Малко преди 2 и се прибрах в 11. Не знам какво беше това за снимане на клип. Обаче знаех още от това тук, където ми беше физиономията, че ще ми себе майката. Отиваме, а? Айде. Добре, симпатяги ли сте? Я кажете. Не. Що? А вие ще кажете ли нещо за тях? Пак като Лена ми, като ме видя на стрим за първи път, брата. Влизам в стая. Аз май не съм те питал за истинското ти име. Питаме бе, питаме бе! Така да запишем. Слушайте бе. Аре, тръгваме! Пулете каква походка вате вадат. Джанам! Хубава си, Джанам! Бате, искате ли да видите малкия? Бате колко тъжно хода, бат. Погледни бе. Бате, Разочарован от живота. Я гледайте малкия скалан. Аз съм същия. Само, че както е така, сега ти ходиш, съм като оня бързоходеца. На Cartoon Network, къде беше? Погледнете какво киндър яйце бате ни само. Това е картин количка. Както вика Иван, това би го купил само и само да си правим гаври с него. Я стой. То джам шо не бачка. Шо не работи? Шо? Куро! Аз са ни отпреде го гаври, бате. Заключва, отключва. Пусти ми джама, куро. Християне! Отворете вратата, че джама ви не работи. Отвори! Бате, това е малкия Скайлайн. Микърта, кое? Туровата, бате, туровата. Внимайте. Докато го гледам това и се очудих защо подявали, че кормилата в другата страна, аз забравих, че в България сте Да. отляво. Аз съм свикнал тук сега. Преди 2019. Не бяха 2019. 2016. Бях първи клас, като много. Отиваме, братле, пробваме Аладина и съм сигурен, че се разочаровам на Копалет. Шибаният троле. Се разочаровам на Кажете, че не съм добър оператор, бе, бате. Опъвам му статива, бате. Айде, говори. от тази пица. Обаче отиваме. След това отиваме там, където казва, че е най-добре и накрая се събираме четиримата, обсъждаме коя наистина е най-добре, и ядем по една пица. Стига сте ме гаврили с това, бе, бат. Съберете 300 лайка и пишете коментари, бе. И ще купете нещо от телефон, за да мога да правя такива видеа. Благодаря. Аз това го имах в Дискорда преди, чак да докарам... Ето тук тези пици, бате. Отиваме да си поръчаме и те мангалите вътре така ни правят. Отиваме, те ни викат, там е там на таблетчето. Цъкаме пици и няма никой, бате. Пица. Пица, йо.
Бате, компютъра не работи. Ще го чакаме. Бате. Много им е бъгнат таблета, бе. Цоко, готов ли си след още 50 точки пак да ти скарам ангеличи? Не бе, стига бе. Няма, етапа се няма да го спамат цей. Исках просто да видя какво ще стане. Ето виде. Ебате, сушито как е толкова ефтино. Сигурно има вкусна лайна. Да. Папо. Тия с домата и там от всичките по едно различно. Тя, че една майка ги е раждала, вярно, да, ама от когато ги е раждала е въпроса. Обиколил съм. Това ми е четвърто място, на което те ме запих всички листи по 10-20. Само те пица не ги пробвах. Обаче май бяха много разочаровани, викаха май, че са студени. Тия пици, само като ги погледна и просто виждам, че няма никакъв живот в тях, човек. Що бе, гледай колко са симпатични. То си личи, че са измръзнали. Тия сигурно взимат от някъде тия продукти с изтекла срок на годност дата там и ги предпродават. За други думи, пасивен доход. Всичко е възможно. Ай сме в Люлин, да не забравям. Люлин не го знам, ама аз само ти казвам какво мисля, че правят. Домачето бате направо скрежена ще хвана. То домат жълт като го гледам, нищо няма в него. Гледай как го сгъва, бе, брат, да яде повече, бе, бата. Как да съм сериозен? Ама това не е. Дадахме оценка. Да бе, стойте сега събера. Ей, Цоко, ще мра от глад, ама тия работи даже няма да си направи труда да ги доближа. На това две. Верно. На всичките две. Честно ти казвам. Защото студени. Ще пукна, ще умра от глад. Двойка. Костите само ще ми останат, това няма да го такова, това за него даже няма да си помисля. Не знам, аз лично дори без да съм ял пиците, мога да ви кажем колко щех да им дам. 1,5. Двойката при мене даже няма и да я пипна. И трите са ледени за това всичките две. Май, то едно ядене по една хапка на пица. Това се равнява на 2 пици, примерно. Абе ти две пици от тук може да изглежда ти кажа, едно, че няма да се нахранят, друго, че после стомахът ще стане мешалица. Тъй, че когато си го изял, все от някъде ще излезе, ама въпрос откъде. Да. Да, не е толкова студено. Само ще видите по-късно в клипа най-добрите пици с най-готиния персонал. Само гледай. Ако го е вкарал в клипа, да. За мен е единица, бате, ама това ми хареса. Единица, бате, ама това ми хареса ли. Долу на 3 само, защото не е студено. Лойка, бате. Ама не толкова. Тук само ще ти кажа, Путин няма да се налага да идва да бомбардира България, за да ресетва такова, нали, народа. Те след тия пици ще го направят. Малко ще го направят. Ще ни изостават от живота. Той за това ги е взел. Да ги приключи на място. Това искам да се цензурира или да се къпне. Брат, там ти се пишка там. Тук умрех от смех. Не знам как съм издържал камерата, обаче ако не сте чули, топ изказване. Да се цензурира или да се къпне. Брат, там ти се пишка там. Там направо ти късат пишката, братле. И верно, ние скъсах. Какъв смисъл, бе, брат? Иска се ми се струва. В смисъл, че носа. Топа на топа, бе. Ясно, добре. Добре. Сега няма да правим грях. Това е много грях. Това ще дадеш ли? Това ще ли? Аз не искам да правя само хлеб. Ето това.
Всека сутрин те виждам. Къде живееш? Долу на спирката. Браво, бе! Виж мангала как гледа обаче. Вижте каква физиономия вади отвътре. Нали, поне. Браво, бе! Тука, бате. Стойте да го спра на време. Погледнете човека как го гледа. Той беше смакнал джал и... Браво, Филипс! Браво! Браво, Филипс! Стой, ще се види ли физиономията му как ни гледа още? Браво! Браво, бе! Браво, бе, Филипс! Браво, бе! Така. Хубаво да ти намушат камерата обоцуват. Да, бе, няма какво да стане. Те се види. Бат, това е най-ароматната до сега, не за друго, просто я стоплиха. Там много добре мерише, бе. Толкова 29 минутен клип, айде да го кажем дали да го закръглим на 30. Еми, бате. Над нещата искам само и виж физиономията. Как го гледам. Това ми е най-готината физиономия, дет некога съм имал, бате. Добре. Как? Не е лошо копане. Не е лошо копелето. Не е лошо. Я да тествам малко. Еми, брат, дефолт. Дефолт, бат. Дефолт, бат. Не е лошо. Дефолт, бат. Това ако не беше чак толкова зъбното, може това да направиш на емоция. Тя тук се разпадаше, бе, брат. Пиша дефолт, бе. Дефолт, бат. Буквално. Човек не че нещо, обаче тази пица си беше предварително разпадната, преди даже да я направят на пица. Аз даже мислих да си взема един дюнер, ама. И аз така, бат. Има една петица. 6 от мен. Принцип в такива случаи казвам, не помагаш, ама тук вече... Слушай ли се, какво ще кажа? Защото само по физиономията очаквам нещо доста... Две. Повече от две не мога да дам. Той беше най-разъм. Да, той е цял живот в Италия е ял пици, аре стига. Да, това. принцип, да. Аре, папай си. Чувствай не. Аре, Ванка, това И сега какво е най-доброто за накрая? Да. Можете ли? Ще виж. Ето колко си. Най-готиня е. Нарасти. Тук камерата почва да денси, бе. Искам всички почва по една. малко... Олдскул чили. Най-добрия! Его е. Да. 13-20. Не, без сосове. Ето 20. Каза. Да, бе. Тук вече исках да се прибирам. Тук бях готов да му каем, тръгвам си. Баце, нов имот. Виждам го. Това най-добрата лата. Като казват. Верно, верно. На мен и ние същи пици ми се виждат. Оператора тъпче, къде му види окото. Нито в състав. Да, обаче тея, братле, като ги опитваш и виждаш огромна разлика. Тая изглеждаше най-пресничка, беше супер топличка, с вкус, майката, питката хубава. Направо... Най-добрата беше маргаритата, брат. Какво прави? Сега след малко като я пробвам. Знаеш коя е най-добрата? Домашната направена от баба. Това да. Какво му даваме? Аз му давам стабилна осмица. И аз съм осмица. За мен всичките са 9. От всяка. Ти си деветка, ти си осмица. Знаеш ли, защото брато това е най-бейсик Осмичка, за нас шумки кишкавал. Най-бейсики за вас. Деветка, гъбките са деветка. Това е деветка, но най-силната е fucking маргаритата, брат. Не. Не, безвкусно. Fucking маргаритата. И нямаше маргарита, след 2 минути изкараха маргарита. Дали не си взехме маргарита, а?
Го? А? Я пак. Много. Аз не съм обаче мога да отида в един магазин, в един ресторант до мене и да си поръчам. Оценки. 9 да, ама. Стивей си взема и Чиста деветка. 9 Чакай сме малко, тримата, какво ще да оправя тук е други работи преди да отида да пощинала взема. малко. Вижте как го паузирах. Топ физиономията, бата. Аз отзаде, бате. Защо вадим такива физиономии, бе, човек? Супер дефолт физиономийката, бате, гледайки как яде пицата. А той през това време гледа на съвсем различна посока, докато тръгва да яде. О! Дедов кур. Дедов кур. Поистина е малко проф. Затова ще й дам петица аз. Колко и да не харесвам гъби, седмица ще бъде. Поистина, аз затова й дам петица. Частичка. Защото не харесвам гъби. Може. Да. Осмичка. Добре. И само, сега казвате, че би трябвало това да е най-вкусното. Според мен да. Финална хапка, Да. за да оценим пицата. Батак! Хапка, бате, до корема му стига. Капка не ева. Верно. Давай. Баги хапките, бат. Аз тук съм си Да дойде той си каже мнението дали според него това е една от най-хубавите пици. Ами отиваме да вземем Данчо и... Отиваме да вземем Данчо и ми вади още една на пица. бата. И я пробваме, последната. Този път наистина, защото... Да. Да, браво. Аз не мога. Това. Това Това е копале. Бърна това. Не, трябва да го пробваш, брат. Много хубав вкус, бате, направо. Десетка, шиба на десетка, брат. Пусна ми, бе, човек. Абе, какво ти е постно, бе? Без месо не можем, бе. Ама и ти си прав. Не мога. Не, Ама е вкусно. виж сега, не случайно се нарича Маргарита. Знам. Заради това, ама въпросът е такъв, че Знам. навсякъде други маргаритите, брат, такива ли са? Не, това е най-хубавата маргарита. Да. Но за най-хубавата пица за мен не е тя. Като цяло. Маргаритата ли е най-добра или старата опция? Маргарита. Аз няма За мен е старата. За тебе? За мен е Маргаритата и за тебе. Значи Маргарита ще ядем. Добре. Кажи му, човек. Аз платих ли ти оная? Платих ли ти оная? Остави от мене. Казах ли най-големия? Платих ли ти она? От мене. От къщата, лако. И гледайте са. Да сме по-добре в Люлин, че ти черпа всички да знаеш. Най-добри сте, между другото. Кажеш после и къде да ги гледаме. Добре. Дай ми тогава 2 маргарити. За сега. Да. Сега ще ли? Да. Ама нашите пробват или само ти пробваш? Нашите пробват. Така. Всичките в Люлин сме обиколили. Тук са най-добрите, ето казвам ти. От мен се. От тебе са. От мене. От мен. 3 пици. Най-големи. Бата, елате всичките тук да си вземете от най-добрите пици. Ето, заклевам се. Заклевам се. Заклевам се, елате всички тук си вземете от тия пици. 15-20 минутки. Данчо каза, че демек ние отиваме натам, сега го взимаме, караме го тука, евала на пичовете между другото. Бате, пицата им, освен че е много добра и продавачите са им мега гот. И сега ще видим Дебеля какво ще каже. Чичо Дани. Верно, много добра. Вече не е Дебел. И пица, и... Сега ще видим Чичо Дани какво ще каже по въпроса. Събирате 200 лайки и ви раздаваме нещо на видеото. Подараче. Подерайче. Подерайче. Леле, чакай, врата ми отваря, темба. Не е проблеми. А? Ста пица ще очерпиш. Сега с фолка на мамата. Обърках се нещо. Какво става? Нищо, вата. Пратки. Загубих вибък Е, тук падна. А тук ми си скриви врата, е така седим. Лайк, сабскрайб на видеото и долу в коментарите някой се печеля този 1000 вибъкс от Татегав. Той го реши вече, бата, не.
Леле, бате, толкова пици сме яли, че ти е бедна фантазия. Какво обикаляхте ли са? Бате, цел люлин. Доминус? Не, само на парче. Аре, ма ще ме викнеш от началото този път. Добре. Да хафвам повече. За толкова ще минеш. Да, имам да ти връща. Сречи да си по-нахой, като съм на цел. Това не го тръпни като някога. 10 бола вика, кой като съм на цел, верно бе? Хареса ми, че не си сложил кетчуп, защото така мога да разберем си. Еми да. Кой вика, бе? Дали не се яде така пица? Няма какво стане. Цъка ги опса, бе. Да, бе. Тук толкова студено ми стана, Аз не бате. знаеш за тип. Бех е така. Ама е така. Не знам как не се забелязва даже на клипа. Е така. Тогава майката ми се... Бе, как си я снимават? Това какво е? Чете си, не? Това какво е? Чете си, не? Кватро формажи. Абе, ебали го мехите, аз даже забравих. Коричката ми се струва с обаче. Не знам, бе. Много съм... Тук за коричката въобще не го разбраха. Не, много вкусно, много хапна. Не, изяше моето. Цел ден нямам бат. Гледах това пост да не гусна също, че няма бърсане по-скоро. Резен, че дома добави доста привкус. Жалко, че беше Домачето, верно. на фона на цялата пица. Аз много обичам да има домаче, като хапнеш и направо... Вътре цветенца ти... Много ти е добре. Ама ето. Добре ли? Да. И чубриката си пасва много добре. Бата, не знам, искам лоша да ми носи пица всеки ден, ето кам ти. Няма ли доставки, бе? Май не. Ами, ама направим. Не, аз съм много доволен. Значи, пичове, от всичкото, дето обиколих, това наистина е най-добро, така че ако искате, мога да дойдете и вие да хапнете, не за друго. Не са ми дали пари, просто ме черпиха пица. Това е хубава пица. Да, хубава пица ни черпиха. Не е като да има гадна пица, просто да са му я дали така, защото никой няма да я купи. Да, вие сами виждахте, че се редеха хора след хора. Бе. А ние на другите седехме бата и уния лелките отвътре, дете я продах, седеха и ни гледаха така. Трудно имаме да дишат. Много е добра пицата. Бе. Добре, всяка хапка вкусна. Има един и същи вкус. И аз да ти подаря нещо. 1000 бъкс плюс батъл пас, братле, от Тътеев. Бе, си, бе! Ти знаеш, че ако си минуса целия батъл пас, ще имам 1200 вибък бонус. И от 1000 става на 2200. Това просто ми е любимата реклама, бата. 300 кило. Пълн? Да ги мислиме много, бата. Не, много съм доволен, ама наистина много ядохме, бата. Да, бе! Ево и Християнчо, между другото. Смиката. Чай си взема пицата, бе. Бате, залюлин, това ще кажа бургери. Значи имаме Paradise, имаме там по тамарките има едни много хубави деца, много андроиди. 10 имаме много бургери на пазара, тук ще има поне 2 дюни рожденици, да ще правят бургери. Това беше, бато.